София има хиляди хора, които инжектират наркотици. Много от тях живеят в бедност по крайнините на града. Много от тези употребяващи наркотици принадлежат към маргинализирани групи от обществото, като ромите, с високо ниво безработни или бездомни. Много употребяващи се инжектират на улицата, в рискова среда, с ограничен достъп до чисти игли и спринцовки. Аптеките често отказват да обслужват употребяващи наркотици и има само една организация, която предоставя стерилни комплекти. Вие ни помагате, родиш, давате ми надежда да не се заразяваме, да не заразяваме други хора. Давате така надежда, защото ни помагате. Освен да раздаваме игли и спринцовки, които запазват хората от заразяване с хепатити и спин, кръвнопреносими инфекции. Също важен е контакта, ние в някакъв смисъл сме единствената връзка на тези хора с социума като цяло. Откритата сцена на употреба и изхвърлените замърсени инструменти за инжектиране подклаждат конфликти в общността, а негативното медийно отразяване води до полицейски акции. Ми, това е едно от местата, където хората, които инжектират, идват да го правят. Иначе поне 50-60 човека, че понякога се случва и над 100 да има. И то в разстоянието на времето, в което ние сме тук, което е 2-3 часа на ден. А за целия ден може би минат двойно повече. Може би около 200. Или поне 150 със сигурност. Проблем е, че наоколо има жилищни сгради, има училища. Това се превръща в проблем за самите хора, защото живеещите наблизо непрекъснато пишат оплаквания. България има едни от най-строгите закони по отношение на наркотиците в Европейския съюз. Страната с 8 милиона население, 800 човека влизат в затвора всяка година за престъпления, свързани с наркотици. Мене не, като зависима на хероин, никога не би ме спряло смъртната присъда. И това не ме излекува. Страха от смъртната присъда не ме излекува, мен ме излекува лечение. Затворите не са начин да се спрат хората да употребяват наркотици. Според оценки на администрацията на затворите, около 20% от затворниците са наркозависими. Много от тях развиват проблемна употреба след като влязат в затвора. Ти си имаш 13 затвора или колко са в България. В същото време обаче имаш една-две болници, които какъв шанс му даваш. София няма стратегия по наркотиците. Градът предоставя нищожно финансиране за превенция, лечение и намаляване на вредите. Страхът от полицейски арести кара употребяващите да взимат наркотици по рисков начин и да изхвърлят употребените спринцовки веднага. Има някои тревожни тенденции по отношение на инфекциите сред употребяващите наркотици. Разпространението на ХИВ се е повишило от 74 случая през 2004 до 157 нови случая през 2012, а ръстът на хепатит С е над 70%. Разходите за превенция на ХИВ и хепатит С са много по-малки в сравнение с разходите за лечение. Значи, ако имаше една стая за инжектиране, би било много хубаво. Човека влиза, инжектира се, всичко това би било под наблюдението на, не ли ще парамедик, нещо подобно. Човек, който ако се стигне до предозиране, ще може да реагира адекватно и да спаси живота му. Докато тук случвало се да предозират хора. Значи това се случи пред мен преди две седмици. Едно момче предозира, колабира в градинката от среща. Имаше полицай, който заяви, не съм го надрусал, аз това не е мой проблем. От тук нататък вече, мисля, че една такава стая би била изключително важна. Няма да има изхвърляни игли и спринцовки. Ако разкрием центрове за консумация на наркотици, в които зависимите да приемат техните наркотици в по-безопасна, по-хигиенична и професионално контролирана среда, можем да намалим риска от свръхдози и инфекции. Можем да намалим нарушенията на обществения ред и замърсените спринцовки по улиците. И можем да свържем употребяващите наркотици с други социални и лечебни служби. В момента повече от 100 такива центъра за консумация работят в страни като Швейцария, Германия, Холандия, Испания, Люксембург, Норвегия, Канада, Дания и Австралия. Те не само, че не увеличават употребата на наркотици, но вече са спасили много животи. На тяхна територия няма нито един фатален случай. Кампанията «Пространство за промяна» има за цел да предложи прагматични решения за проблемите с наркотиците. Ако сте съгласни с борбата на гражданските организации за по-добра превенция, лечение и намаляване на вредите и по-малко наказания, подпишете нашата петиция.